Хей, хора! В днешното видео ще си говорим за един проблем, който за съжаление е доста масов и предполагам, че освен аз, доста от вас имат подобен проблем или поне веднъж в живота си са се сблъсквали с нещо подобно, а именно ниското самочувствие и подценяването. Честно казано, имам идея да направя подобно видео от доста време насам, но като че нямам смелост да седна пред вас и да го направя, защото аз самата имам страшно ниска самооценка и много често се подценявам и си казвам, че не съм толкова успешна, колкото са други хора на моята възраст, или пък, че не съм толкова красива, колкото са други хора на моята възраст. И като цяло много често се подценявам и се чувствам зле заради това, което виждам в огледалото и заради това, което съм всъщност. Но, реших, че вече е крайно време да направя видео, свързано с моите топ 10 съвета, относно това как да бъдем малко по-самоуверени и как да си изградим една много по-добра самооценка и да бъдем много по-верни на собствените си възможности и на собствените си качества всъщност, защото всеки един човек е различен и всеки един човек е способен на различни неща и трябва да вярва именно в своите собствени възможности. Така че в днешното видео ще направим топ 10 съвета как да бъдем малко по-самоуверени. Не се страхувайте да експериментирате и да пробвате страшно много нови различни неща. Аз съм на 16 в момента и съм точно може би в тази възраст, в която мога да пробвам страшно много различни неща и като цяло да се подобрявам всеки ден и да се експериментирам с дрехите, които нося, да срещам много нови и различни хора, да си намирам различни хобита, да пробвам много нови различни неща. Това до голяма степен ще ми помогне да осъзнаете, че всъщност пред вас има страшно много хоризонти и можете да бъдете точно човек, който бихте искали да бъдете и че нищо не ви спира да бъдете себе си и да бъдете точно човек, който бихте искали да бъдете в бъдеще. Пръстена ми пада. Днешна пръстена ми пада. Не се сравнявайте с снимки на известни инстаграм модели или като цяло неизвестни хора в интернет, тъй като тези снимки много често са обработвани и всъщност много често това, което виждаме, не съответства на истината. Тъй че наистина не се сравнявайте с подобни снимки, тъй като това никога не води до нещо добро и до нещо хубаво. Много често аз самата се подценявах, виждайки известни хора как са толкова перфектни, имат толкова перфектна кожа, толкова перфектна фигура, толкова хубава коса. Но всъщност, като се замисля наистина, е много вероятно подобни снимки да са обработени и всъщност наживо, виждайки тези хората, нямат абсолютно нищо общо с това, което виждаме в интернет. Сега нещо, от което имате нужда всеки ден, това е да си правите комплименти сами на себе си. Като че ли много често чакаме други хора да не кажат нещо мило за нас, а всъщност защо ние не го направим вместо някой друг да го направи? Разбира се, много е приятно да чуете някакви мили думи от други хора, които са именно за вас, но пък е още по-приятно да станете сутрин, да се погледнете в огледалото и да си кажете нещо мило. Това е нещо, което до голяма степен ще ви повдигне духа и самочувствието и ще ви накара да се чувствате наистина обичани и да се чувствате като че ли по-добре в собственото ви тяло. Знам, че е трудно, особено в началото, тъй като проблемът с ниското самочувствие не се оправя от днес за утре. Нужно ви е време, за да можете да се харесвате повече и като цяло да имате повече вяра в себе си, но пък това е нещо, което до голяма степен ще ви помогне, повярвайте ми, и ще ви накара да се нахъсате малко повече, да имате различно мислене като цяло за себе си и до голяма степен ще ви накара да се почувствате малко по-положително настроени и по-добре физически и най-вече психически. Следващия съвет, който наистина нямам никаква идея кой номер се пада, но това е да тренирате и знам, че това е доста basic съвет, който предполагам, че доста хора дават в подобни видеа или като цяло, когато говорят на подобни теми, свързани с самочувствието и така нататък. Но наистина тренировките са нещо много важно, което не трябва да пропускате, тъй като те ви карат да бъдете доста по-енергични и като цяло да се чувствате доста по-добре в собственото ви тяло. Това, което аз правя като тренировка, е скачане на въже, което е, ако правите около 3000 скока на ден, което в моя случай аз правя, старая се да скачам между 3 и 4000 скока на ден и това ви изгаря около 600 калории, което наистина е супер много и може и повечето хора много често подценяват това като качествена тренировка, но наистина скачането на въже, особено ако имате двор или имате къде да го практикувате, би било доста полезно като упражнение за крака, особено също така и като цяло за цялото ви тяло, тъй че пробвайте нещо подобно, скачането на въже наистина изгаря доста калории, около 600, ако скачате около 3000 скока, ако скачате по-малко, около 400 до 300-400,
тъй че наистина много полезни упражнения също има в YouTube, можете да ги намерите. Като цяло има наистина страшно много варианти, по които можете да тренирате и бихте могли да го правите всеки ден, ако имате време. Да, следващия ми съвет към вас е да правите неща, които ви правят щастливи и неща, в които наистина сте добри и като цяло, които ви карат да се чувствате доста усмихнати и позитивно настроени, тъй като именно тези неща ви карат да бъдете много по-будни, много по-уверени в себе си, да си кажете, че наистина сте добри в дадено нещо и че наистина имате възможности и качества, които други хора нямат. Следващия ми съвет е малко по-странен, но той е да пиете повече вода. Тук си имам едно страшно красиво шише, което ми беше подарено за рождения ден, за което страшно много благодаря, което до голяма степен ме мотивира да пия малко повече вода, което наистина има страшно много положителни ефекти върху тялото ви и най-вече върху кожата ви, както на лицето, така и като цяло върху тялото ви. И ако имате шише, което до голяма степен ви мотивира да пиете наистина много повече вода, отколкото по принцип пиете, това ще има доста положителен ефект, така че моят съвет също така е да си купите някое по-интересно шише, което ще ви нахъсва да пиете поне по литър и половина два на ден, тъй като това е като цяло здравословното количество да пиете вода на ден. Така че да. Следващ съвет. Това е вместо да се самосъжалявате за нещата, които не харесвате в себе си и да обръщате прекалено голямо внимание върху това, което наистина не харесвате в себе си, е да работите върху това нещо. Например, аз не харесвам кожата на лицето ми, тъй като имам акне, но вместо да се самосъжалявам за това, че имам акне и да се потискам заради това, тъй като страшно дълго време се потисках заради това, че имам пъпки по лицето и заради това, че някои хора имат толкова чиста кожа, а моята не е такава, реших, че вместо да се самосъжалявам за това, мога да работя върху проблема, така че да го отстраня или до голяма степен да го, как да кажа, до голяма степен да го подобря. Има хиляди начини, по които можете да работите върху себе си, така че да постигнете положителни резултати и да изгладите, премахнете, подобрите, направите или каквото и да било всички неща, които не харесвате в себе си. Тъй че има хиляди начини. Знам, че в момента имам акне и лицето ми не изглежда по най-добрия възможен начин. Знам, че може би някои хора ще ме възприемат за грозна, за неприятна или непривлекателна заради това, че имам акне по лицето. Но пък не мисля, че това е нещо, което трябва да ме потиска по някакъв начин и трябва да ме кара да се чувствам зле по някакъв начин. Тъй като е нещо, което предполагам, че около 60%, ако не е повече, от тинейджерите на моята възраст имат подобен проблем, тъй че е нещо, което не само аз имам и нещо, което наистина след година-две най-вероятно няма да го има по кожата ми. Също отделяйте време за себе си всеки ден, това е нещо, което е страшно важно и знам, че може би съм много заети и повечето от вас дори нямат време за нещо друго, освен обичайните задължения през деня, но пък наистина времето за вас самите е страшно важно. И именно то ви кара да се чувствате доста по-добре в собственото ви тяло. Така че наистина отделите време за себе си и ще видите, че ще има коренна промяна във вашето мислене и като цяло във вашето самочувствие и възприятие за вас самите. Същото нещо, което е много важно, но като че ли много от нас забравяме, е, че всички сме хора. И какво точно имам предвид? Например, ставате сутрин, успали сте се и сте нямали време да се оправите на спокойствие, супер много сте бързали, тъй като особено ако сте първа смяна и ставате рано сутрин, просто нямате никакво време за нищо. И отивате на училище и сте супер стресирани и в доста лошо настроение, поне ще се успали, нямали сте време да се оправите, нямали сте време да ядете, да си изберете хубав туалет, да си срещнете косата и тем подобни неща. И се чувствате супер зле заради това, но всъщност, ако се огледате наоколо, ще видите, че сигурно има поне още около 50-100, даже и повече човека от училището, които са в същото положение и които също са нямали време да се оправят сутрин. Тъй че това не е нещо, което трябва да ви кара да се чувствате зле, тъй като всички сме хора и е съвсем нормално да има дни, в които се чувстваме по-зле, такива дни, в които се чувстваме по-красиви. Като цяло това е нещо съвсем нормално, което обаче не трябва да ни потиска по никакъв начин. Примерно тази седмица се успах два пъти. За 4 дена, в които сме на училище, естествено Яна се успа два пъти. И последния и наистина според мен най-важен съвет. Просто се усмихвайте и не се притеснявайте да изразявате себе си. И всъщност това беше днешното видео. Ако ви е харесало, дайте му палче нагоре. Разбира се, може да се абонирате за канала ми за още подобни видеа. И се надявам, че съм ви била полезна и че поне един от вас си е казал, че би могъл да следва съветите, които ви дадох и че би могъл да се
почувства малко по-уверен в себе си на базата на нещата, които ви казах като съвети. Аз самата като че ли много дълго време не бях достатъчно уверена да седна пред вас и да снимам днешното видео, тъй като някакси ме беше страх да споделя, че имам подобен проблем и че от доста време се боря с нещо подобно като проблем. Но се надявам, че всъщност скоро време ще се почувствам малко по-уверена в себе си и ще продължа смело напред, най-вече с видеята. Ако това има някаква логика, но да. Окей. Линкове към всички социални мрежи ще бъдат посочени по-долу в описанието. Имам страшно много идеи за нови видеа и се надявам, че скоро ще мога да ги реализирам и да ви ги покажа, тъй като наистина нямам никакво търпение да ги видите и вие. Да, аз с вас ще се видим в моето следващо видео. Бъдете усмихнати, щастливи и здравейте ли живота максимално много. До скоро!